Над 120 деца и семейства за 7 години са потърсили услугите на Дневния център за деца с увреждания в Казанлък. Центърът е изграден и финансиран по проект на програма ФАР, като основната му цел е да подкрепя семейства на деца с увреждания, грижите за тях. В момента той е държавна делегирана дейност. Вече можем да кажем, че е навършил много важната възраст, първите 7. Вече е на 7 години. Наистина обществеността, приемането на Дневния център от обществото, от обществеността на Казанлък, измина своя път. В началото ние бяхме приети с огромна радост и желание от страна на родителите, които си бяха мечтали да има място, в което техните различни деца да бъдат добре приети, в които те да имат своята среда, с тях да работят специалисти. Но за другите хора, които нямаха вкъщи проблема си или не са се замислили за живота на семействата, в които расте дете с увреждания, бяхме непознато, неразбрано място. Но сега, след 7 години, мога да кажа, че Дневният център е намерил своето място в обществеността. През 7-те години екипът на центъра работи по редица иновативни програми, сред които приложен поведенчески анализ, система за комуникация чрез обмяна на картинки, позитивно родителство, рехабилитация и психотерапия. Една от основните цели в работата на екипа на Дневния център е преодоляване на социалната изолация. Учениците от природо-математическата гимназия, учениците от професионалната гимназия Иван Хаджиенов също се обърнаха към нас. Организираме съвместни мероприятия, както имахме един спортен празник с учениците от хуманитарна гимназия Кирил Методий. А с детските градини си реализираме съвместни проекти. През годините Дневният център работи ефективно с доброволци от Корпуса на мира, доброволци на Младежки център за развитие и взаимопомощ, с редица организации като Фондация СИДЕР, Сдружение Бъдеще за децата, Български младежки Червен кръст, Общинска библиотека Искра, училища и детски градини. Обнадеждаващи са резултатите на Дневния център в Казанлък, постигнати за 7 години. Едно от най-големите постижения на центъра според неговия директор е откриването през 2014 година на Дневен център за младежи с увреждания.